Здравейте хора, как сте? Аз съм Алекс Бонов и днеска ви представям клипа с мен и един мой приятел, казал с Петлю. И играм на една игра, наречена Mini Soccer, където за мен е забавна, за него не съм много сигурен, но играта си е забавна, малка игра, безплатна е и просто исках да играем двамата и затова заснех един 5-минутно клипче и дано ви е харесало. Да. С мен е един приятел, който Да. ще играе Аз съм сокър. Физикс. Алекс. Да, аз почнах да ритам ли или... Не знам. Как се опада? Шит. Няма да вкараш го, бич. Nope. Че Nope. е малко. Nope. Аз съм No, разбран. не! Да! О, yes! Yes! Не, С защо? възстреляш, с С. спринтираш. С. О, бич. Шит! Не! Къде отиди? Ще влезе! Не, няма да влезе. Няма да влезем, бе. Ще дойда, бич. Ще дойда, бич. Как се стреля? Как се С стреля? В. В. Шит! А. Нега! Не, бич. Няма не. О! Не! Котика мен! Ще успея с спринтираш. Седе. Моля се, искам да вкарам. Да. Не, няма да вкараш. Сигурен ли си? Блок. Много странно. Yes, избиха. Бързо защита. Така, няма защита, няма нищо. Що спринтираш до гора? Шит. Не лошо светли. Не! Аре, човек, аз съм много зле тази игра. Ритнах я на някъде. Няма. Спринтирам! Добре, как се толкова бърз, бе? Те си кара го. Няма вкараш сега светло. Не. Шит. Не. Аре, човек. Не. Не, гледай сега. Ще вкарам. Малко са странни контролите. Няма караш. Да. Влез. Спринтирам. Просто задържи съто, човек. Толкова лесно. Няма да вкараш. Бич! Човек, какво става? Защо? Добре, няма значение, сега гледай. Спринтирай! Шит! Шит! Обратно в защитна позиция. Няма защитна позиция. Гледай сега, автогол. Не дей автогол. За какво автогол? Чакай. Сега. Не! Светло Петков. Свърши ми спринта. Аре, човек, не мога го контролирам това. Не! Да! Не! Гол! Това е гол. Fuck you. Гол! Как може, човек? Кой е това? Ти може да се движиш. Когато е синьо, може да се движиш просто. Аз мога да се тичам. Какво става? По някой път е... Шит! Топката ти е накрива. Добре, защо те кара кошири, като дори не се удари? Не знам. Просто сокър физик. Магнитни полета. Гледаш ли? Магнитни полета. Гол, бич! Сега мога да влезеш? Няма да стане. Не, защо така ме биеш? Чек, просто някак си ми е дарба ми е да просто да игра. Не, няма да ти позволя. Да. Ти? Защо се От извън кога тебе? почнахме да играем футболни игри, такива точно? Не Светло, знам. ила тук. Момченцето ми, ще ти вкарам гол. Yes, bitch! Яс! Сокия! Не! За една минута са такова. Така. Явно тук има Ще някакви достигна невидими полета, където... ще ти вкараш автогол. Много умно. Нека ти помогна. Какво става тук? Боже. Няма ли някакво Знам. по време нещо много най-реалистично? Не! Yes! Fuck Да. off. Не, лош светло. Yes. Лош Стила, аз светло. съм стила, бе. Какъв стил?
Аз съм червен, явно аз съм лошия, ти си добре, имаш по-хубава снимка от мен. Аз имам някакъв Сахиля майна, че те побеждавам, а ти си някакъв. Искам да те убия. Не на снимката, защото нали е на Call of Duty Gold с един. О! Fuck you. Yes! 10 на 1. Ай, няма ли спиране това, бе? Какво е това, май? Ни до кога? Има 10 секунди след 10 секунди. О, нека не вкарвай, ни вкарвай. Yes! Добре, как спринт? Yes. Ще ти вкарам от тука. Не, няма вкарам. Мога да вкарам. Нула. Red Team wins big. Фак. Добре, хора, това смятам да бъде моето клипче, пък на него клипчето не знам. Ай, чао, че трябва да спа. Добре, хора, това беше кратко клипче. Играхме с Светлю. Ще сложа линка на неговия канал, да го видите. Супер як пич, с много хубави клипчета прави. Вижте му най-хубавото клипче, което гледах. Изборите. И го вижте, нали ще го видите там. И това от мен. Чао!